Здрасти! Здравейте, момичета! Вече е 31 около 6 часа и исках да ви пожелая честита нова година. В смисъл, понеже вие видите видеото след на 2 или 3, когато изтезне, намеря време. Да, както и да е, дудички, искам да ви пожелая да сте много щастливи, много усмихнати през 2012 година и евентуално, ако това е края на света, нека си изкарваме готино. Ще започна тогава. Имам на всяка по нещо да кажа, нали? Разбрахте какво искам да кажа, мамка му. Да почнем с Кака. Тя е първа тук в списъка ми. Како? Обичам те, Како. Много те обичам. Искам да ти пожелая да си изкараш много добри оценки на всичките изпити. И ако някой посмее да те скъса, ще го наритаме, като си дада. И такава. И като си ще пием по покривите. И да, нямам повече какво ти кажа, брат, свърши. Миме, честита нова година, брат. Желавам ти само готини работи, да се сбъднат всичките желания и изчерпах се малко. Раличка. Рали, дето все се пали. Пожелавам ти да си изкараш добре в Германия, да почне да ти хареса. Защо правя това? Да ти харесва тук и да се чувстваш отчуждена или нещо подобно. Защото знам колко е трудно да си тук и да свикнеш с това и да свикнеш с Германия, но ще стане спокойно. Желавам ти да ти е много хубаво тук и през едната година много успех да имаш. Габи! Опа, Габи! Габи. Но неща ти мисля, брат, ама сега ще сме добри деца и няма кажем нищо лошо. Що ми стъчиш тук? Габи, пожелавам ти през 2012 година да се омъжиш. За пича, за който толкова много искаш. Или... Те да знам, искаш ли го? Забравих, брат. Аз съм идиот, не помня дълго. Но все пак ти пожелавам да откриеш, ако все още не си открила, да откриеш голямата любов и да си много щастлива и е такива негативни работи. Добре. Мише, пожелавам ти да... Първо да ти е много успешна годината, да няма в смисъл да не те късат на изпити и освен това да получиш виза за Америка и да си скараш яко там, да видиш баща си и такива неготини работи. Краси, какво правиш, ма? А що не съм чувала за тебе от 1000 години, ма? Goddammit. Но, както и да е. Желавам ти да същия психопат, който помня, че си, защото иначе то няма как иначе такъв психопат трябва да си останала. Има ли на къде? И също много успехи и на тебе се отнася това за изпитите и да, това е. Сиска. Сисе. Желавам ти през едната година да си отгледаш циците 2 пъти по-големи. 2 пъти по-големи, брат. Защото като се вълна искам да мачкам нещо. Много. Но освен това, нека бъдем малко по-сериозни за една секунда. Желавам ти и на теб много успехи. Същото се отнася за теб за изпитите. И освен това да си вечно усмихната. И да спеш да се ядосваш за глупости, да се ядосваш на хората, които знам ли по някакъв начин те ядосват. Защото си личи, че много направо искаш да убиеш някои дразнители. Да, свикнеш, че не може така. Мамо, защо влизаш, бе, мамо? Едно видео се опитвам да направя, за какво влезе тук? Какво? Аз не включвам сега. Ти се включваш, ама аз бях свършила впрочем.
Като се включиш, ела тук се включи като хората. Аз път някой булка замръжава по коша. Извинете, ама ще ги оправя. Те с камъне са много надълго. Убиващи. Аз ти казах, че убиват. Убиват. Ама кой да Видеото стана 5 минути дълго. Заради мен ли? Аз го бях свършила. Пък не мога да почна от начало, защото забравих всичките неща, дето казах. Аз защо викам? Не влизалите му. Аз казах защо влезям. Лапне кажи едно нещо те. Добър вечер, ние сме от шоуто на... Ако мама, защо не съм? Майка ми. Психопат, не мога да се спамиш, брат. Тъй... Не пропуснах никого и това е общо взето. Дълго не се сещам. Може да прекъсна видеото, още като майка влезе, но... Ебал си мамата, брат! Никой не чука тук. И от шоуто. Тъй, Чоми! Чоми! Ам търпение да се видим. Пис, кучки. Пис. Чоми, чоми, чоми.